Здравейте, драги зрители на B1B! Намираме се в Слънчев бряг, най-големият морски курорт на България. Виждате приятното лятно време, красивите плажове, уникалната лятна обстановка, на която бяхме гости в хотелът казино Платинум. Но не сме тук само за почивка. Тук ще се проведе един уникален кикбоксов спектакъл. Ще видим на територията на Platinum Hotel & Casino изграждането точно тук на този басейн на един хубав ринг. На този ринг ще се качат 8 момичета и ще излъчат шампионката на Girls Power 3, част от турнирите на Bigger's Better. Виждате кадри от построяването на този ринг, колко старателно се подготвя от многобройният екип. Внимателно се опъват въжетата и се наглася осветлението, за да може всичко да бъде както трябва за това уникално кикбокс зрелище, което очакваме да се случи. Насочваме се към казиното, където ще станем свидетели на официалното претегляне на личното тегло на участниците и ще се изтегли жребият. Ще е ясен начинът, по който ще се проведе кикбоксовата гала. Супер обстановка. Домакините са се погрижили нищо да не липсва на гости и участници. Лека по лека всички идват. Това на екрана беше Осман Егин, живата легенда на кикбоксът. Разказа за своите бойни случки по ринговете в дългите години, когато се състезавал. Кипи една приятелска обстановка, весело настроение в всички официалните лица, лека по лека вземат своите места. Официалната част ще се открие от господин Жан-Филип Люстик. Той е част от организацията на Bigger's Better. Ще ръководи, така да се каже, какво се случва. Да чуем какво ни казва. Благодаря за вашето присъствие тук с нас. Истинска привилегия е да сме в това красиво място, Platinum Hotel Casino. Аз съм Жан-Филип Люстик и съм част от официалните лица на BB Team, организатор на това събитие. Преди да ви запозная по-подробно с правилата на турнира, искам да ви кажа нещо много важно. Всичко ще се излъчва наживо в много европейски страни. България ще се излъчва по B1B Action TV, а в Франция по SFR. Това е второто издание на BB Girl Power в България, а иначе е трето за годината. След проведеният в Стара Загора първи турнир през месец февруари, това е второто събитие от този ранг, провеждано на територията на България. Ще започне около 21 часа и ще продължи най-малко 2 часа, а може би и повече. Позволете да ви представя екипът на BB Team. Първо идващият от USA, от щата Нью Джерси, Атлантик Сити, за всички любители на бокса. Този джентълмен е най-добрият рефер в последните 25 години, господин Стив Смогър. Член на залата на славата. Следващият от екипа е представител, идващ от Хамбург, Германия. Най-добрият от най-добрите кикбокс рефери, господин Клаус Хагеман. Следващият в списъкът с официалните гости е господин Ерик Карлтън. Вляво от мен е бившият шампион в леките дивизии. Много пъти е гостувал в България като боец, сега вече и като организатор. Господин Бруно Вартел.
Следващият от официалните лица е господин Джейси Кореш. Живееш в Америка, но роден във Франция. Корпоративен президент на Bigger's Better. Next to me. Yes. He is the guest relation manager. And we really appreciate his welcome, Mr. И господин Ивайло Кушев, менеджер на гостите на хотел Казино and Platinum. След представянето на официалните лица следва и представянето на главните героини, а именно участничките в BB Girls Power 3. 8 момичета в категория до 60 кг. Допустимото тегло е 61 кг, ако трябва да сме абсолютно точни. Представяме от Белгия Ашли Жилсон. От Босна и Херцеговина Зорка Стоянович. Представителката от Франция Марион Монтанари. От Чехия Люси Мудрохова. Представяме и момичето от Русия Алина Майорова. Участничката от Сърбия Марина Спасич. Най-младата участничка в този турнир от Турция Ирем Акин. И разбира се, представяме българската участничка в този турнир Илияна Гълъбова. Сега ще се изтегли жребият и според името, което се изтегли, ще се явят на кантар и ще се определят четвъртфиналните двойки за провеждането на турнира. Първа ще се качи на кантарът Марина Спасич от Сърбия. Господин Стив Смогър ще следи за изрядното лично тегло. Допустимите килограми са 61. Ето че всичко е наред с теглото на Марина Спасич. Следва да се изтегли съперничката на Марина Спасич. За място на полуфинал ще спори Марина Спасич срещу Ирем Акин от Турция. Следва проверка на личното тегло и на туркинята. Точно 60 кг от Ирем Акин. Ето това е поясът, която всяка от тези 8 момичета иска да прибави към своята колекция. Люси Мудрохова от Чех Република. Люси Мудрохова от Чехия. В следващия четвърт финал. Проверка на теглото. 61 кг. Всичко е наред с личното тегло и очакваме да видим опонентката на чехкинята. Опонент към Босния Херцеговина Зорка Стоянович. От Босна и Херцеговина Зорка Стоянович. Е лично тегло за Зорка Стоянович.
лека закачка между двете. Следващата изтеглена е българката Илияна Гълъбова. ...59,200 за Илияна Гълъбова. Очакваме нейната съперничка. Съперничка на нашата Илияна Гълъбова ще бъде рускинята Майорова. ...58,900 за рускинята. Следващата изтеглена е Марион Монтанари от Франция. ...59,600 лично тегло за французойката. И последната останала неизтеглена Ашли Жилсон от Белгия. Точно 60 кг лично тегло за Ашли Жилсон. Доста интересни сблъсъци от самото начало се заформиха. След момичета ще се изтеглят и участниците в двата мъжки матча, които ще са част от програмата на BB Girls Power. Съответно Севдалин Славов и Том Узунов. Категорията е 67 кг. Без проблеми с преминаването на кантара. Следват малко по-тежките представители във вторият мъжки двубой. Лестомир Ранчев и Самуил Ременски. Никакви проблеми и за тях с преминаването на кантарът. Вече знаеки как ще протече файт картата на утрешния ден, остава да се обяснят отново правилата и да се уточнят изискванията на съдиите към участничките. Първа пред нашата камера е Марина Спасич от Сърбия, една от фаворитките за спечелването на голямата награда. Спасич се чувства добре подготвена, щастлива, че е поканена в този турнир. Била е една от първите поканени, имала е повече от 3 месеца за целенасочена подготовка за Girls Power 3. Отделила е цялото си търпение и време за подготовка и се надява утре на ринга да покаже най-доброто от себе си и да спечели поясът на BB Girls Power 3. Сега сме с Илияна Гълъбова, българските представител в Girls Better. Какво очакваш за утре? Как е жребия според теб? Не знам, всеки път е различно. Смисъл, дошли сме да играеме, каквото стане, стане. Всички са дошли една срещу друга, така че... Успех утре, стискаме палци. Благодаря, ще са ми нужни. Надявам се този път да се добия с колана. Преден път стигнах до полуфинала, този път се надявам да стигна финала. Ето го колана. Да. Заслужи го и е твой. Това е моя колан. Този път е моя колан. Този път е моя. Няма да го дам. Ашли, жребият е изтеглен. Какво смяташ за опонентите за утре вечер? Ашли се чувства абсолютно готова да покаже най-доброто от себе си на ринга на BB Girls Power. Много е благодарна на организаторите за отправената покана към нея. Тя и треньорът Игин Осман са били няколко месеца в целенасочена подготовка за този турнир и няма търпение за утрешния ден. Разбира се, че мъжкото участие в този турнир няма да остане неотразено. Здравейте на Галин Димов, старши районен клуб Вокил. Вашия състезател Том Узунов ще ви представлява на тази голяма гала. Готов ли е състезател за тази среща? Здравейте първо на вашите зрители и вашите почитатели. Да, подготвихме Том. Мисля, че е доста добре подготвен.
Имахме време, така да го кажа, непосредствено след състезанието, което беше през месец май, да продължим просто неговата подготовка. Наблегнахме сме на малко повече сила, наблегнахме също така и на грешките, които допуснахме на предишното състезание. Смятаме, че сега е момента за нашия реванш и всъщност да покажем на какво сме способни. Пожелаваме успех тогава. Какво ще кажеш за нашите зрители, за нашия нов проект? Искам да пожелая успех на вашата телевизия и на този страхотен проект, който цели да популяризира българските бойни спортове и българските спортисти. Надявам се да се виждаме често, да имаме повод, така да се каже, да сме във вашия обектив и винаги с каквото можем да помагаме. Сега сме с Руско Търмов, легенда на българският кикбокс. Какво очаквате от турнира утре вечер? Предполагам, че както в предния турнир в Стара Загора, момичетата ще са добре подготвени. Аз тогава съдействах и реферирах. Сега също съм поканен за съдия и рефер. Надявам се битките да бъдат достатъчно оспорвани. Надявам се публиката, която ще присъства на това голямо мероприятие в този голям комплекс и в това голямо казино, нали, в нашия най-голям комплекс Слънчев бряг. Надявам се да бъдат максимално концентрирани и съдии, като визирам себе си и колегите, състезателите да направят шоу, така че тези зрители, които ще присъстват, да останат максимално доволни и съответно организаторите и самата система да бъдат доволни от това голямо мероприятие. Радвам се, че ще присъствам и ще бъда част от него. Сега сме с Сергей Петров, старши тренер на Ханас Парух. Какво очаквате от утрешния матч с вашия състезател? Страхотна битка очаквам от Самуил и от Христомир. Играли сме и преди на републиканско. Загубихме по точки, много хубав матч се беше получил. Надявам се и този път да стане страхотен матч. Сигурен съм, че ще се получи. Благодаря, успех утре в матча. Си. Няколко думи от JC Кореш споделя очакванията си за турнира. Много философски отговаря, че очаква да бъде добър както предните два проведени BB Girls Power, но следващият ще е още по-добър. Очаква да се направи женският кикбокс отново много известен. Вече сме в денят на турнира, рингът е построен. Последните приготовления се изпипват и постепенно всеки заема мястото си. Виждате колко внимателна подготовка. Столовете за гостите са поставени, камерите са в очакване да заснемат голямото шоу на този ринг. Ето го Стив Смогър. Насочва се към ринга. Започват последните много изпипващи към организацията на пътствие на Жан Филип. Всичко е на много високо професионално ниво. Най-древните детайли се проверяват по няколко пъти и не се оставя нищо на случайността. Все пак се излъчва на живо в няколко централно европейски държави, включително и Франция. Съдиите много съвестно подготвят и проверяват тяхната част от този турнир. Преговарят се многократно изискванията и правилника, като цяло българските рефери доказаха високият си професионализъм чрез своите действия. С напредването на времето състезателките започват да подгоряват. Приготовленията, бандажите на ръцете и на краката. Всичко това трябва да бъде в изряден вид, защото ще мине официална проверка чрез съдийски проверки и ще бъдат поставени подписи за одобрение. Бандажите на ръцете е много важна част от екипировката. Всеки екип има различен метод за загрявка и за подготовка преди мачовете. Задължителният медицински контрол. Абсолютно задължителна част. Това са и ръкавиците, с които участничките ще мерят сили на ринга. След преминаването на медицинският контрол,
и напредваме към мачовете. Всички са загрели, чакаме официалното представяне на ринга. Това е Ирема Към. Тя ще бъде от първите участнички на този ринг. Загрявката на състезателките продължава. Последна репетиция преди излъчването на живо по SFR и B1B. Последни инструкции от Жан Филип към файтърките в този турнир. Все по-близо сме до старта на BB Girls Power 3.